уважаеми зрители на канал 3, добре дошли в зала Орловец в Габрово, където всеки момент ще ви покажем квалификацията за европейско първенство по хандбал за девойки до 19 годишна възраст между отборите България и Словения. В групата си отбора са нашите, освен Словения и България, Хърватия е третия отбор, който ще определи кой ще се класира на европейското първенство, което ще се проведе в Испания. Може би чувате каква атмосфера създават феновете. Тук около 300-400 човека и още зрители влизат в зала Орловец, така че се надяваме и атмосферата да бъде подобаваща за матч на националните отбори по хандбал на България и Словения. Девойки до 19 годишна възраст, вече са готови двата отбора, всеки момент ще излязат на игралното поле. Ще коментирам за вас този матч заедно с Симеон Съев, член на управителния съвет на Българската федерация по хандбал. Добър вечер, господин Съев. Добър вечер. Благодаря ви, че се съгласихте да сте наш гост коментатор. Какво да очакваме от тази квалификация и това, което вълнува нашите зрители, какви са ни шансовете да се класираме на този много голям форум, европейското първенство? Аз също искам да благодаря на канал 3 за това, че отново се отзова да предава хандбал на среща, така както беше за финала на Купата на България, защото зрителска интерес на Купата е бил доста добре като бройка, 25-30 хиляди човека. Надявам се, че днеска също ще има добра гледаемост. Какво чакаме от тази квалификация? И другите две държави, Словения и Хърватия, са много силни в този спорт. Мога да кажа, че чакаме да станем победители, което ще е много, много, много трудно. Но искам да кажа, че дори да ни закласираме, ни този път няма да се срамуваме с нашия отбор. Защото всички тези момичета, сега че играят, са започнали да играят хабал от 10 годишна възраст, сега са на 18-19 и при тях е бъдещето. Ето ги двата отбора, всеки момент ще излязат на игралното поле. Първо виждаме словенките, които излизат една по една. От двата ни съперника, Словения и Хърватия, от нещата, които знаем за момичетата, кой е по-опасният съперник? От кой повече трябва да се притесняваме и да внимаваме за него? По-опасен е Хърватия. С Словения малко ги знаем, тъй като Елизабета Мороге, нашата най-добра хандбалистка, играе в отбора на Крим Любляна, Словения. И по нейна информация, а и миналата година в Турция, на училище първенство сме играли с тях, казва, че отбора на Словения може да го преодолеем. За Хърватия ще ги видим утре с Словения и тогава евентуално може да ви кажа какво става. За сега трудна прогноза. Ето ги вече нашите хандбалистки, момичетата на България, девойки до 19 годишна възраст. Със сигурност виждаме и представители на Хърватия, които ще дойдат да разузнават и България, и Словения в днешната среща. Ще чуят химните на двете държави, след което ще продължим и с нашия коментар тук.
чувате атмосферата и шума в залата е огромен. Около 500 човека вече има на трибуните в зала Орловец, където ще започне матча между България и Словения. Първи матч от квалификациите за Европейско първенство, което ще се проведе в Испания. Нашите са съперници на словенките. Днес са третият отбор, който е тук, е Хърватия, така че със сигурност ще бъде доста интересно в следващите дни. Да кажем, че и в неделя от 12 часа канал 3 ще ви представи на ще представя нашите зрители матч между България и Хърватия в 12 часа на обяд. Сега ще бъдат представени хамбариските на България и Словения. Номер 4 Петра Чеде. Номер 7 Ана Абина. Номер 7 Ана Абина. Да кажем, кои са състезателките, които ще участват. За Словения Пия Голб с номер 1, Ясмина Пишек с номер 2, с 3 е Сайда Чех, с номер 4 е Асия Франге, с номер 5 е Наташа Лиепоя, с номер 6 Урса Зелник, с номер 7 Барбара Боровчак, с номер 8 е Цая Станко, с номер 9 е Аня Абина, номер 10 е Кая Волгар, с номер 11 е Таша Рудман, с номер 12 Тарин Уни, с номер 13 Петър Чеде, с номер 14 е Саня Върчек, с номер 15 е Ника Олдер, с номер 16 е Майя Войнович, с номер 17 е Майя Войнович, треньор на отбора е Боян Волгар. Ето и сега и нашите момичета с първи номер е Тотка Тойкинова, с номер 2 Ива Георгиева, 5 е Благовеста Йосифова, с номер 7 Гергана Грозданова, Кристин Иванчева с 8 номер, Полина Генчева с 9, Лора Сарандева е с 10 номер, Ана Инджова с 11, 13 е Габриела Георгиева, 14 е Михайла Петрова, с номер 15 е Милена Великова, с номер 17 Елизавет Омореге, с номер 21 Мария Спиридонова, с номер 22 Йорданка Тодорова, 23 е Християна Гаврила и с номер 29 Виктория Маринова. Старши треньор на нашия отбор е Христо Коев с помощници Николай Топозаков и Христо Йорданов. На тези хора ще разчитаме на нашия отбор към победата в днешната среща. Сега се представят и една по една българските хамбалисти под бурните аплодисменти в зала Орлов. Yeah.
гръцката бригада на вашите екрани. Марко Секулич от Сърбия, един е сега, другия е неговия сънародник Владимир Йовантич. Стела Вартанян от Русия е делегат на днешната среща. Готова е вече всичко за започването на тази квалификационна среща между отборите на България и Словения. Да си пожелаем много голове в днешния хамбален матч и, разбира се, повечето да бъдат във вратата на Словения. Господин Стоев, какво може да очакваме като тактическа постройка на нашия отбор, като тактика, която треньора може да избере в днешната среща? По какъв начин ще изглеждат момичетата в този матч? Това нещо мога да го... не съм бил на разбора, мога да го кажа треньорите, но предполагам, че първите 5 минути ще бъдат проучвателни, защото наистина словенския отбор не го знаем на каква степен е в момента. Освен, пак повтарям, информацията от Елизабетово Рогечи, те не са много повече от нас. Или миналата година на световните ученички в Трабзон, Турция, същия отбор горе-долу играл с словенките и там сме загубили 4 гола. Не знам дали това е някаква мерило за днешна среща, но очаквам един отпорен двобой. Да кажем, докато чакаме да започнем срещата, какъв е регламента? Трите отбори играят всеки срещу всеки. Тази България и Словения, утре Словения срещу Хърватия от 18 часа, да, и в 12 часа на обяд. В неделя България срещу Хърватия. Само първия се класира за европейското първенство. При равенство в точките се гледа голът разлика, който отбелязва повече голове. И така ще се определи и победителя в тази квалификационна група. Който ще бъде на европейските финали в Испания през месец юни. Но аз мисля, че бравенство в точките тук се стигне, а може да стане въртележка между трите отбора. Ние да бием Словения, Словения да бият Хърватия, па и ние накрая. И тогава вече се гледа тази обща гола разлика. Ако обаче два отбора става за ръчна страна бъде точка, гледа се прекия двобой. Ще видим какво ще стане. Ето ги вече и стартовите за българския национален отбор. Стартовата седмица виждате на вашите екрани. Всичко е готово за започване на първото полувреме. Ето го първият съдийски сигнал. Започва тази среща. Първа атака за хърватките, за словенките, които са в сини екипи. Нашите са с бели фанелки и зелени гащета. Първи удар в днешна среща. Нарушение е извършено. Българския отбор играе система 5-1 в защита. Да си пожелаем голмайстора Елизавет Омореги да отбележи колко се може повече голове. Сега добро спасяване на нашата вратарка Тотка Дойкинова. Добро спасяване и запазихме вратата в тази ситуация. Сега атака на нашите, доста от хората по трибуните с вувузели, които създават невероятен шум тук, но надяваме се, че ни чувате добре. Уважаеми зрители, възможност за българския национален отбор и хвал е извършен тук срещу Елизабет Омореге. Много интересна историята на Елизабет. След малко господин Стоев ще разкажете на нашите зрители, но преди това да проследим атака на словенките. Фал извършва Ана Инджова. Да, историята за Елизабет Омореге е много интересна. Тя започна хандбал от 10 годишна в Ловеч 98 клуба, открита от треньорите Наско Табаков и Габриела Петрова. След това за една година премина в Локомотив Варна при треньора Джипов. След това в Шугър Плевен при треньорката Сила Марковска. За съжаление, след това 3 години беше наказана. Не искам да споменавам защо. И треньор в национална отбор е Христо Коев. Това момиче направи 18 години на 29 декември миналата година. А миналата година, лятото,
беше първата наша професионалистка българка, която играе в Шампионска лига и отбеляга 36 гола в първия и втори етап на Шампионската лига. Аз мисля, че това е много голям успех, а тя първия се развива. Дано така да продължи и дано в днешната среща да покаже своите качества и да отбележи гол в вратата на словенките. Сега добра игра в защита на българките, извършване на решение. Обаче виждаме първи жълт картон в днешния матч. Йосифова го получава от българския отбор. В втората минута и 30-та секунда от началото на този матч. 0-0 за сега резултата между България и Словения. Атака на словенките удари и това е първи гол. Първи гол в матча, отбелязва гол. 21-ви номер за отбора на Словения. Това е уник. Искам да добавя, че другата интересна създателка в нашия национален отбор е Лора Сарандева. Тя започнала на 9 години в Свищов с първа тренерка Величка Плачкова. След това премина в Бъки Габрово и стана гол майстор на завършилото. Браво! Гол! Съжаляване на резултата. България 1-1 и жълт картон. Жълт картон за състезателка на Словения. 1-1, ето. Ето, че Елизабет Оморе вкарва първия си гол в днешния матч. А Рудман с номер 14 получава жълт картон. И сега 2-1. 2-1 за Словения. Нов гол в нашата врата. Неприятен вече този момент. Словенките повеждат в този момент. Лепоя отбелязва с номер 11. И нова атака на българския национален отбор. 3 минути изтекоха от началото на матча. 2-1 резултата за словенките срещу нашите момичета. Сега те организират атака. Не си подадохме добре топката. Лора Сарандева. Много добър удар сега на Омария и резултата става 2-2. Два гола за нашите и двата на Елизабет Омария. Крачки е. Нарушено извършено тук. Виждаме още веднъж на повторение гола за нашите изравнителния гол за 2-2, който отбеляза Елизабет Омореге. Нова атака на словенките. Тук да добавим, че Елизабет Омореге, майка е българка, бивша хамбалистка, бащата е нигериец, родена е в България. Момичи, като още един гол ще вкара. Дуска, браво! Браво! И ето, 7 метра от първа. Много добре! Тук се промъкна Елизабет Омореге и успява да спечели 7 метра от първа за нашия национален отбор. Боговеста Йосифова с номер 5. Ще изпълнява. Йосифова с 5 номер ще изпълнява. Имаме шанс да победим в 6-та минута от началото на този матч. Не! Пропуска. Сега борба за топката и съдята се намества тук, естествено. Беха нарушени правилата. А сега отстраняване за 2 минути. Получи Йосифова. Копчи се за тази топка и нашите с човек по-малко. 2 минути наказание, което започва да тече от този момент. Браво! Добро спасяване на нашата вратарка Тотка Дойкинова и атака на нашите. Възможност за удар, това е извършване на нарушение. Фаул в полза на България.
Добре започва матча за Елизабето Мореге. Много добре даже. Много активно играе. И сега... Това за 2 минути, бе. Много неприятна контузия. Много неприятна контузия в глезена получава наша състезателка, дано да няма проблеми сериозни за нея. Това е хамбалистката с номер 13, Габриела Георгиева. От отбора на Ни... спорт. Сливница. Сливница, да. Ама сеньорка е Мариела Иванова, която създаде доста състезателки. Сега ще бъде извършена. Има проблеми тя и на нейно място влиза Ана Инджова. Още минута и 10 секунди на наказанието, което изтърпява Йосифова. Доста глупаво подходи, там си изкара 2-минутно наказание. Това играеше за купата и гласи доста да я дава на бизнеската. Сега възможност за словенките, много добра лега в защита на Лора Сарандева. Тя овладява топката. Възможност за бърза контратака за нашите. Топката към Лора. И за малко да отбележи трети гол. 2-2 резултата, 7 минути и 16 секунди от началото на този матч. Още и зрители продължават да се появяват в залата. Дано стане подкрепата за нашите по-голяма. Имат нужда те от това нещо. Би било страхотно да започнем с победа тези квалификации. Би било страхотно да започнем с победа тези квалификации. Бимни сега се казва, че и с Словения матча, и с Хърватия ще бъде... Като ги видим утре какво могат да играят харватките. Ай, харватките ще бъдат леко респектирани и ще подходят с по-голямо уважение, ако нашите печелят днешния мач, при всички положения. Сега възможност за словенките и това е 3-2 за Словения. Гол лепо е отбелязва. Втора грешка на Боговеста Йосифова. Първата е при 7-мият отбор и сега при грешния пас. Това беше втория гол на Лепоя в днешния матч и 3-2 за Словения. 8 минути и 36 секунди от началото на този матч. Възможно сега за България удари, това е гол. 3-3, право, страхотно изпълнение на Елизабета Морегия. Това е третия гол. 3 гола за България и 3-те са записани на нейната сметка. Не си подавахме топката, трябва да има нарушение. Тук не, съдята не го вижда. И словенките успокояват, сега разиграват топката. Протести от страна зрителите, както и от тренерския щаб на България. Тук искаха нарушение нашите, но съдята не го съди. Възможност за отбора на Словения и гол в нашата врата. Бележи го Чехич с номер 2. 4-3 за Словения в 10-та минута от началото на този матч. Словения води на България с 4-3. Европейска квалификация по хандбал за девойки до 19 годишна възраст. Матч, на който наблюдавате на живо в ефира на канал 3. Сега тук ще бъде наказан 2 минути състезателката с номер 11 от страна Словения. Това е Лепоя. Добър шанс за нашите с човек повече да изравним резултата. Да. Бахамала, човек повече е важно, но не чак основно важно. Така че дано сега използваме. Ей,
Но фаул е извършен срещу Йосифова. Благовеста Йосифова. Благовеста Йосифова, точно така. Но фаул беше извършен. Ето Йосифова, тук е задържана и това трябва да бъде отново фаул. Грубичко действат повенките в това определени ситуации. И сега 7 метра отхвърлени. 7 метра отхвърлени отново. Да, но този път да го реализираме. Лора Сарадева ще го изпълни. 11-та минута от началото на мача. Лора Сарадева и 4 на 4. Браво на Лора Сарадева. Отново изравняваме резултата. България срещу Словения. Равенство 4 на 4. Вратарка спасява нов удар. Този път обаче, за съжаление, не можа да спаси. И 5 на 4 за Словения. Отново Чехич белези втория си гол от началото на мача. Два гола има Лепоя, един за Уник в нашия отбор. А три за Елизавета Морегие и един гол на Лора Сарандева от 7 метра отхвърляне преди малко. Имам предчувствие, че така ще върви целият матч гол за гол. До сега виждам равностойна игра на двата отбора. И ако не бяха двете грешки на Боговеста Йосифова, 7 метра хвърлени, всеки може да пропусне, но грешен пас е нещо много лошо. Може сега да борим в резултата. Но всичко предстои. Аре! Сега звона за нашите и фаул. Тук е извършен фаул. Виждаме как безкомпромисно Чехич веднага избута нашето момиче и извърши нарушение, спря атаката. Определено сега гол. Не. Съдята малко избърза. Не, избърза тук, нямаше крачки. Избърза се седава. Прави впечатление, че нашите не се предават. Борят се за всяка една топка. Атакуват винаги, когато могат. И се опитват да отбележат гол от всяка ситуация, която се открива. Нов шанс за българките. Отново. Фаул. Поредно нарушение. 5 на 4 за Словения. 14 минути от началото на мача. Нашия тренерски щаб дава указания, доколкото може в този шум. Да, треньорът е Христо Коев. Дано да го чуят, да. Христо Коев е доен на настоящите треньори по хамбал. Подготвил над 50 създателки, които са играли и в момента играят в чужбина от Габровската школа. Така че много треньори от него могат да научат много неща в хамбала. Браво! Браво, браво! Браво, браво! Добре се прави нашата вратарка. Подава към Лора Сарандева, тя към Елизавета Мореге. Тя към Сарандева. Удар на Лора и страхотен гол! 5 на 5. Великолепно изпълнение на Лора Сарандева. България побежда с... България изнахнява. 5 на 5. 14 минути и половина от началото на мача. Сега Йосифова извършва това нарушение. За да спре атаката на Словения, удар тук, който минава над вратата. Съдята обаче показва, че има докосване от страна Лора Сарандева. Виждате 15 минути и 5 секунди от началото на първото полувреме. България и Словения играят при равен резултат 5 на 5. Атака за словенките. Добре действат нашите защита. Не дават шанса на словенките. Удар. Браво на Елизавета Омореге. И сега атака на българките. Възможност за
Шести гол за нашите! Не, вратарката на Словения спасява. За съжаление, тук можехме да се възползваме, но Иванчева не успя да отбележи гол. Какъв пропуск, добре се промъкна и навлезе. Е, вратара на Словения беше направената позиция, но това го има в хамбала. За... Лошото е, когато го пропускаме тези чисти положения, в които можем да победем в резултата. Две положения. Една 7 метров върнене. Можеше да водим 2 гола. И това е 6-5 за България. Ето сега. Браво на Боги, браво. Довеса Йосифова, която си изкупи гръха за пропуснатото 7 метрово хвърляне. 6-5 за България. Се реваншира се да пропуска от 7 метровото хвърляне. Лява ръка е, която е много голяма перспективата обича. Добре започва този матч за български национален отбор по хандбал за девойки до 19. Жълт картон сега. За кой е жълтия картон? За Елизабет Ореге. И... Какво има сега? Прекъсване. Не съдите, ще повикат момичетата да чистят пода. Жените от 19, че няма девойки в това. И 7 метрово хвърляне до 7 метрово хвърляне за Словения. Това е Станко. Хвърля Станко и изравнява резултата 6-6. Не пропуснаха словенките тяхното 7 метрово хвърляне и за наше съжаление изравняват резултата. 17 минути и 10 секунди от началото на матча. Какво може да бъде вашата експертна оценка за тези първи 17-18 минути на този матч? Това, което очаквахте или се получава? Не, това, което очаквах, това се получава. Спорва на среща, гол за гол. И ми се струва, че така ще върви до края на матча. Ето пак нарушение, което... Словенките защита играят грубо и може би трябва още поне две отстраняване за 2 минути да има от сръбските съдии. Не знам, сръбската школа е добра и съдии има добри, но за света момчета правят грешки против нас. Добро спасяване сега на словенската вратарка в този момент. Добър беше удара на Елизабет Омореге, но не се възползвахме от този шанс за отбелязване на гол. 6-6 е резултата. Нито един от двата отбора не може да направи разлика, което е добре за нашите, че се движат близо до словенките. Разбира се, ще се опитаме по някакъв начин ние да направим разлика и да поведем малко по-убедително в резултата. Добра изява на нашата вратарка Докинова. Прави впечатление, че играта много често е накъсвана. Много нарушения от началото на матча. Не играят много чисто, най-вече словенките. Словенките не играят чисто, браво, не играят чисто и ако не бяха двете грешки на Боговеста Йосифова в началото, сега ще ги наводим. Все пак тя вкара един гол, който е отдил от красивите дава гола на Лора Сарандева. Искам да кажа, че в настоящия отбор има състезателки от 6 клуба, от Бъки Габрово, от Панагирище, където излезнали създателки под ръководство на Георги Танасов и Любка Аргирова, от Сливница Ники Спорт, Мариела Иванова, от Хасково Ирина Миладинова, от Етър Вико Търново, от Павликени, от Ист,
Михаела Петрова, която играе в Инсбрук, Австрия, и двете чужденки Еребето Оборегре, Елизабета Крил, Словения. Дай Боже, както се казва, от лятото още няколко състезателки да взедат да играят с Бина и да може да ги ползваме за слава на бор. Днеска се проведе отчетно събрание на Федерацията по хандбал и за срадно искам да кажа, че са приехал нови 5 клуба, един от които най-после след години, много години прекъсвани, има и клуб Лески София с президент Ралица Георгиева. Надявам се този клуб най-после да покаже нещо много, много, защото една моя теза мисля, че е много права. Един спорт, няма ли Левски ЦСКА, той не е на ниво. Ето имаме Левски ЦСКА, предполагам, ще се доразвие и оттам нататък вече да имаме спорно характер на нашите правителства. И днеска в изборите беше избрана президентката Росица Бакарджиева. Браво! Гол! Гол за България победа 7-6. Браво на Елизавета Мореге, четвърти гол за нея от началото на мача. Росица Бакарджиева, която много емоционално е застанала права и гледа този матч. Тя няма... Преживява все едно една полето. Защото и те болнични са започнали от Габрово и от Сибеса. Сега възможност за България! Какъв пропуск! Тук можеше Ана Инджова да вкара 8-я гол за България, да поведем с два разлика, но за най-голямо съжаление пропусна и вратарката на Словения се оказва доста добра на този пост и на няколко пъти спаси доста сериозни възможности за нашите. Да продължа за Русица Бакарджиева. Да честитим и от ефира на канал 3 на едното преизбиране за президент. Втори мандат има като президент на нашата федерация. И искам да кажа, че в света има 171 национални федерации. От тези 171... Гол и ще от картон. От тези 171 федерации национални, само две имат жени. Едната е нашата Русица Бакарджиева. И другата е на Лихтенщайн, името не мога да кажа, но все пак това е една заслуга, тъй като Бакарджиева в 4 държави е играла и е била голмайстър на Бразилия, на Испания, на Италия и на Франция, така че в лицето да не имаме един радетел на нашия спорт и тя във всячески ще бъде от полза за хандбала. Страхотен гол на Лора Сарандева. Браво, да. Показва Лора, че умее да отбелязва голове. Така беше на финалите в турнира за Купата на България за жени, който канал 3 ви излъчваше и ви показа на живо. Сега нова атака на словенките. Добре действа нашата защита. Тук трябва да има нарушение. Не, средата не го осъжда и гол. За съжаление, топката беше избита от нашата вратарка, но в последствие влезе в мрежата. И резултатът е равен. 8-8. 22 минути. 23-та започва да тече. 8-8 между Словения и България. 4 гола за Елизавет Омореге. 3 за Лора Сарандева и 1 за Йосифова. Това са голмайсторките за нашия национален отбор. Жени до 19 годишна възраст. Нова атака за България. Ето го. Отново действат грубо. Сега Омореге се опита тук да спечели от тази ситуация. Нямаше обаче сигнал от съдята. Сега може да отбележи гол. И ето, правило, България победи с 9-8. Пети гол за Елизавета Омореге. Сега тук късмет за нашия отбор. Топката не влиза в вратата. Този път имахме супер. Браво, късмет, но и това го има в хандбал. 9-8 за България. Шанс да отбележим 10-ти гол. Йосифова! И какво отсъжда съдята? Наказание за 2 минути. Точно така, правилно. Това беше много глупал. Мисля, че ще се съгласите, че след изпусната от 7 метра от първа Йосифова се представя на ниво след това.
Йосифова боговеста, както и викат Галино Боги, влезна в ритъм. И мисля, че тя, заедно с Елизабета Борига и с Лора Сарандева, ще направят всичко възможно, за да постигнем победа. Тук имахме възможност за нов гол, нищо. 9 на 8 за България. Добре се развива това първо по време за нашите. До края остават още около 6 минути. 6 минути, в които да си пожелаем да увеличим разликата. Дай Боже! Сега възможност за бърза атака. Елизавета Мореге. Шанс за България за отбелязване на гол. Изтъкното изпълнение. Браво! 10 на 8 за България. Пораждаме с 2 гола разлика. Това е най-голямата разлика за един от двата отбора от началото на мача. 6-ти гол за Елизавет Омореге. Голмайстора на Крим, Словения. Българска хамбалистка, която ни представя с словенски си отбори в шампионската лига. Омореге към Йосифова. Отново Йосифова, пак Омореге. Лора Сарандева. Добре, нашите владеят топката. Сега дали ще се открие възможност за удар. Може би Лора Сарандева, да, удар на Сарандева. Спасява отново вратарката на Словения. И сега има съдийски сигнал, ще трябва лекарския екип да влезе. Това е Лора Сарандева, която лежи на пода. Виждаме указания от нашия треньорски щаб към Елизавет Омореге. Спомням си на финала на финала, който излучахме на живо, Лора Сарандева също беше често фаулиране за купата при жените. Явно такъв е стила, трудно е за спиране. И ето, изправя се, ще продължи в днешния мач. Още 5 минути до края на първото по време. България води на Словения с 10 на 8 гола. Добро представяне на мачите. Дано така да продължат до края на мача. Има обаче много време. Физически трябва да издържат, мисля. Най-вече и, разбира се, психически да са устойчиви на това, което се случва. Сега ако отбележим гол, да стане 3 гола разликата, вече по-спокойно ще се играе до края на полувремето, тъй като 2-1 гол е много малка разлика. 3 позволява да стане 4 и така нататък, да можем да печелим този матч. Сега имаме шанс да направим това и, разбира се, а колкото по-голяма разлика има, положение 27 метра върли, да, за България. Отново добра възможност за гол. Трудно име на словенките да спират Елизавет Омореге. Ами, аз искам тук да изкажа една малка тайна. 11-8 за България. Лора Сарандева бележи своя четвърти гол. Една малка тайна. Не случайно Словенската федерация иска да направи словенска гражданска Елизабет. Поне така се носи в нашите среди. Защото виждате, Елизабет Омореге е един кристал в нашия канал. И като сложим Лора Сарандева, Боговеста Йосифова, Инджова и така нататък, този отбор за мен е доста перспективен. И ако имаме достатъчно средства от Министерството на спорта и от спонсори, аз мисля, че може да постигнем сериозни успехи. Още повече и сега нашата слава бор, жени вече, жени във всяка възраст, ще играят на 14-16 юни тук в Габонса, Азербайджан и Фариорски острови. И ако станем първи, после играем на разумено гостуване с Австрия, Холандия, Испания и Белгия. Така че явно, че тези момичета ще имат доста, които са дойдат от чужбина, които в момента играят чужбина. Но тук е Елизавета Омореге, Лора Сарандева и Боговеста Йосифова също ще бъдат в този отбор, основни състезателки.
11 на 8 за България, 26 минути и 25 секунди от началото на този матч. Водим убедително с 3 гола разлика. И дано да стане по-голяма. Сега обаче словенките бележат. Боровчак вкарва своя първи гол от началото на матча. 11 на 9 за България. Ето виждате още веднъж на вашите екрани ситуацията от преди няколко секунди. Сега словенките се ориентираха в тренерския щаб да хванат лично Елизабет Омаруге. Явно тя сте 6 гола. Повече от половината, които вкара, счита, че тя ще бъде основната състезателка. А тя е основна състезателка. И ако тя не може да осъществи тази... Сега възможност за България и тук трябва да има нарушение. Лора Сарандева. Лора Сарандева може да вкара третия си гол от 7 метра. Прави го, да. Браво. Браво. Трети гол за нея от началото на мача. 12 на 9 за България. Остават 2 минути и 10 секунди до края на първото полувреме. Отново увеличаваме разликата в полза, в наша полза на 3 гола. А така, на словенките трябва да действаме внимателно в защита. Спира се сега на словенската атака. Нова възможност за словенките. И тук Йосифова извършва нарушение. Спира атаката на нашите съпернички. Какво ще виждат човеките? Нищо. Всяка нашите да се справят. Възможно за бърза атака. И това е фал в полза на България. Девет метра хвърляне. 9 метра свободно хвърляне. И Станко е накапана за 2 минути. Има време да вкараме още един гол, да стане 4 гола разликата. Минута е 21 секунди до края. Да, но нашите се възползват от тази ситуация. Числено превъзходство. Опа, там, оп, 7 метра хвърляне. И това трябва да бъде 7 метра. Не. Не го отсъди съдята според мен, не го отсъди. Това е 100% от 7 метра хвърляне. Грешка тук на съдиите от Сърбия. Абсолютна грешка от Сърбия се съди. Лора Сарандева може да... Но това е фал в нападението. Силова атака, силова атака. Нямаше откъде да се промъкне Лора в този момент и се опита да... А това е силова атака. Не, съдята обаче е на друго мнение. Съди на друго мнение, да. Ето си. Още веднъж виждаме преди малко ситуацията, в която трябваше да бъде отсъдено 7 метра хвърляне за България, но съдята си затвори очите. 12 на 9 за нашите. Отново има съдийски сигнал. Не има лесно на съдиите в този мач да ръководят. Натиск от страна трибуните от треньорските щабове. Тук още изтича първото полувреме. Край на първата част. Опитва се там да атакува състезателката Съмър Селен Абина, но така завършва първото полувреме. България води на Словения с 12 на 9. Ние прекъсваме за реклами, след което ще гледате новините на канал 3. После се връщаме отново в зала Руец в Габрово за второто полувреме на матча между България и Словения.